Red Cora, a sam Ender Boss i nešto igra na Villager Defense, dvašte prvi epizod. A sam Kit Kradec. Това е първо соплет в един от, нали, един от клиповете. Имаше IP-то на соплет в описанието. Гледайте ми предишните клипове, ако искате, нали. Значи хора, опа. Забравя да ви кажа. Имам хак. Аз забравя просто. Не искам. А то миналия епизод майче беше такова. Бях че видяли, ама. Нищо. Футбол. Чакай, стой, футбол. Футбол. Вау. Футбол. Да си я ктатя. А съм нот. Нот е един от създателите на Майнкрафт. Но той има нот. Херобрайн. Мужанг. И такива глупости там нататък. Има. Е така. Това е едно. Това е първо. Не, аз съм гладен. Чакам тачи да ми даде. Гледайте хора, гледайте. Ко? Да. Хора, след малко идвам. Върнах си хора. Протекшн едно. Така хора, продължуваме. Там 20 орба и продължавам да убивам. Такъв с диамантен слот, уате, още са скажи на брон. Значи хора, когато играете и трябва да убиете нещо, винаги пазете това, което ще ви кажа. Винаги упълнете. Когато искате някой да убиете, винаги първо бронята. Нещо не ви пука какъв е. Бронята трябва да е силна. Иначе, ако нямате броня, а диамантен меч, това е с вас. Имам 32 и учим. Имам полно стак и учим. Значи хора, разбирал съм да ви кажа. Да? Да? Може. То хора, имаше на фурнесите брати, така минавате дюнк. И след това фърляте ротен флеша за късмет. Ам 94 орба. Сега ако ми станат повече. Добре. Имах късмет, хора. Имах късмет.
Kasmeta Sametra și Kısmeta. Хора, изначе сега хора, само да ви поясня, като мали епизод настроението и пашо повторен не съм сега за други поредици, като например, но всички ще ме викат снимай на Гарис Мод. Две хора отивам да ям, ай чо! Така, хора, извинете, че и съм креативно, обаче просто ходех да ям и за 6 минути, ако стоя в ОК за 6 минути, ме изкарват от сервера. И това ми се даде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. И...